100 000 евро за 110 квадрата апартамент на центъра. Сега да видим за колко време ще стигнем до там. Апартаментът се намира на последния етаж в блок с 2 входа с сменена дограма и поддържани общи части. Ето го и апартамента. Многостаен, тухлен и с възможност да се раздели на 2 по-малки жилища. Започваме от кухнята, към която има и тераса. Тук има и мокро помещение. Влизаме в хола с източно изложение и голяма тераса към него. Насам се намира и тоалетната. А ето тук е разположена и голямата баня. Преминаваме към спалня номер 1, която също е с голяма тераса. И спалня номер 2 с южно изложение. Към тази спалня има и бонус още една стая. А зад блока има и паркинг със свободно паркиране.